Добро утро! Епизод номер 351 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е награждаване на усилията в правилната посока. Сега, този епизод ще ви бъде много полезен, ако сте прекалено резултатно ориентиран и имате този скрит талант, който го имам и аз, да демотивирам хората, които полагат много усилия, работят с тяхното темпо, но не успяват да постигнат точните резултати или тези, които са договорени в конкретната времева рамка. Така, дълго време съм демотивирал хората около мен, като съм се фокусирал единствено върху това, дори съм им го казал директно, не ме интересува колко усилие струва това нещо. Въпросът е дали има крайен резултат. И в момента считам, че това е доста едностранчив начин, по който един ръководител може да общува с екипа си, защото освен крайния резултат, т.е. освен какво се постига, много, дори може би по-важно е как. И то ако не е с здравословно темпо, по-скоро има обратен ефект. Но в един от скорошните тренинги, всъщност, това много силно ми резонира и затова отделям цял подкаст, а именно за хората, които са аналитични, по-скоро са интроверти и фокусирани в взаимоотношенията си с другите хора. За тях е изключително важно да усещат подкрепата и награждаването на усилията в правилната посока. Тоест, основното послание на този епизод е, че за да подкрепите хората, които са малко по-интроверти, от вашия екип да продължат в правилната посока, не е необходимо да чакате да стигнат до крайната точка. Точно обратното. Нали, потупване на рамото в движение е нещо, което изключително добре работи за тях. Те имат нужда от това нещо да усетят. В този случай награждавате всъщност приближаването към крайната точка. Сега, за другите хора от екипа ви, които са, нали, малко по-фокусирани върху крайните резултати, такова потупване по рамото абсолютно не е необходимо. То дори може да има обратен ефект, защото на тях им е необходимо единствено крайната цел, яснота какво се иска от тях, и за тях, който и да ги потупва по рамото, те ще го усетят като или като сарказъм, т.е. ако не са си свършили работата, все още не са достигнали до крайната цел. Ако отидете, нали, им благодарите за усилията, това по-скоро може да ги демотивира. Ето виждате ли колко е разнообразна и финна работата на един ръководител на екип. Ако сега истината е, че вие ще, така, ако не отделите време за себе си да всъщност да вникнете първо какъв е вашия тип, кое е нещо, което вас ви мотивира, най-вероятно ще пренесете нещо, което лично вас ви мотивира върху хората, с които работите. Какво означава това? Примерно, нали, конкретно за мен ме мотивира това да видя крайния резултат, а също така и да не го видя, всъщност самата работа и предвиждане към крайния резултат и това, че давам всичко от себе си, ми е достатъчно мотиватор. Кой ще го оцени, кой няма да го оцени, това няма особено значение. Една част от хората ще... И когато стартирах и ви казах, не, че съм помогнал за демотивацията на много хора, с които съм работил, е именно заради това, защото аз съм пренесъл начин, това, което мен му мотивира, и гледам, ако човека не се е свършил работата, т.е. не е изпълнил крайния ангажимент, всъщност или нищо не казвам, или просто давам сигнал, че какво се очаква, напомням, нали, че времето напредва, обаче не съм си давал сметка, че тези хора имат нужда от подкрепа. Поради всякаква причина, т.е. това потупване по рамото. И това е изключително важно и финно да се направи, да се награди приближаването към крайната цел. И това е есенцията на този подкаст. Награждаване на усилията в правилната посока означава хората, които са малко по-интровертни, и заради тях, и заради вас, за да може да работите по-добре, всъщност си заслужава да наградите дори самото придвижване, усилията, защото най-вероятно, всъщност една от причините те да са малко по-бавни от всички останали хора в екипа, е, че те изпипват нещата, поглеждат ги през различни ъгли. Със сигурност качеството е много по-добро, отколкото с хората, които, нали, само така са фокусирани върху скоростта, така че
потупването, по-раното спирането. И това естествено трябва да бъде нещо, което идва автентично, да го видите. Т.е. не просто да отидете и да потупате буквално човека по рамото, а да видите и да вникнете доколко той наистина се раздава в момента и да отчетете това, че не остава незабелязано. Това е основното нещо, което исках да ви споделя в днешния подкаст 351. Награждаване на усилията в правилната посока, че е напълно окей за хората, които са по-интровертни и така по-затворени в себе си, работят си по-самостоятелно. Напълно окей е да, за да работите по-добре заедно, е да стимулирате и да градите и наградата, нали, това, което имам основно в предвид, естествено с вниманието, с отчитането, че техните усилия се виждат, а също и така с отварянето на вашата врата за това, че може да ги подкрепите с нещо, ако имат нужда или каквото и да е. Не дайте да чакате да стигна точка Б и тогава да кажете окей, добре, хубава работа, свършихте. И това е специфично за хората, които са по-интровертни и по-фокусирани и им е важно взаимоотношението с другите хора. Нали? Те попават в този квадрант, в зеления квадрант на диск тестовете, така че ако това ще ви е още по-лесно, нали, да си визуализирате за кои хора от вашия екип говоря точно. Те са в зеления квадрант. За тях това работи много добре. Това беше за днес епизод 351. Награждаване на усилията в правилната посока. Хубав ден ви пожелавам. До скоро!